Всички любители на съвременното изкуство, уличните графити и визуалните творби ще имат възможността на живо да наблюдават процеса на тяхната работа и да почерпят вдъхновение от артистите. Арт на месата е по инициатива на творчески колектив на улицата, наречена Графити в парка, и е подкрепена от община Стара Загора. Целта на Графити в парка не е просто да се изрисува пространството около скейт парка, а да се изгради ново поле за визуална комуникация между изкуството и градската публика, пояснява Нетко Боянов, съпредседател на творческия колектив на улицата. Събитието включва и образователен модул, разговор с младежи и възможност за непосредствена комуникация с артистите. Това е поредна инициатива на творчески колектив на улицата за разполагане на изкуство в градска среда в Стара Загора след традиционните симпозиуми по дървопластика в парк Ведечка и фотографската изложба "Отвъд оградите", позиционирана на оградните пана на парк 5 октомври, който в момента е в ремонт. Проектът е част от инициативата Община Стара Загора "Хилядолетна културна идентичност и устойчиво развитие чрез изкуство, иновации и традиции", финансирана от Европейския съюз чрез Националния план за възстановяване и устойчивост.